коментарът е за играта, която показахте първото, второто по време и защо така не се получава да бъде победен този съперник? Ами, като за мен отбор е така сериозен отбор и го показва с играта си, и когато не вкарваш дори малкото положение, което имаш, няма как да стигнеш до победата. Колкото до играта, мисля, че имаме си треньор, който да дава оценки, да я коментира. Аз лично мисля, че ЦСКА трябва да показва повече от това, което показа през първото полувреме. На моменти имаше и доста нервни моменти, така да го кажа, на терена. Как отвътре се усетиха нещата на фона това, което ние гледахме отстрани? Ами това е футбол. Нормално, емоционален заряд и на и техни отбори наши искаме да победим на всяка цена, така че е нормално от време на време да има и такива, такива епизоди, които да преминават границата. Доста жълти картони. Бяха ли според теб всички заслужени? Съдийството не бих искал да го коментирам. Моята работа е да гледам да си върша работата на терена и това. Благодаря. Успех!